Въпросът е сега какво става с мен? Не тогава, сега. Това е важното. Когато ние направим Божието присъствие норма, когато ние го направим нашата зона на комфорт, ще го загубим. Аз ви казвам, никога Божието присъствие не е нормално, то е свръхестествено. И за него се плаща цена. Докато Господ възвеличаваше Езекия, Езекия свикна с тези неща. И той започна сам да се възвеличава, когато Господ се оттегли от него. Искам да ви кажа, много е страшно. Ти се движиш с Бог до някъде. Свикнал си на Неговото присъствие, свикнал си на Неговата грижа, свикнал си на Неговото снабдяване. Станало е норма. В нашата църква вече си е норма да се молим за болни, да се молим срещу бесове, да има проявление, да има изцеление. Станало е норма. Въпросът е кой плаща цената. Някой е платил, за да го има. Но ние свикваме с това нещо.